Знаехте ли нещо за Дяволската пещера, която се намира точно под Ниагарският водопад? Знаехте ли нещо за тайната стая в Айфелата кула? Защо когато са строили известните сгради, в тях са оставили няколко тайни стаи? За какво са им били нужни? Какво са щели да правят там? Или по-точно, какво са щели да крият там? За всичко това ще разберете в този видеоклип, приятели. Моята цел в YouTube е да направя 100 000 последователи в близките месеци. Дали ще успея или не, за това ще решите вие, приятели. Бих се радвал да ме подкрепите с един лайк, един коментар и абониране с камбанка. Желая ви приятно гледане, приятели. Много хора познават такива забележителности като статуята на свободата, Биг Бен или Белият дом. Ако не сте посещавали тези места, то със сигурност сте виждали снимки. Но дори най-редовните туристи не знаят, че много от тези забележителности имат тайни места и тайни стаи. Например, знаехте ли, че в статуята на свободата има тайна стая, а под масата в овалният кабинет има тайна врата? В това видео ще ви разкажа 10 тайни места в известните забележителности. Изоставен терминал на международно летище Джон Кенеди. Ако някога сте посещавали международно летище Джон Кенеди в Нью Йорк, вероятно сте забелязали един неработещ терминал. Този терминал е построен през 1962 година. Първоначално е бил авиационен център. След затварянето на авиокомпанията TVI през 2001 година терминалът изцяло се е изоставил. От това време правителството е искало да превърне терминала в ресторант или музей на авиацията, но тези планове не са били изпълнени. Най-вероятно в бъдеще тази сграда няма да изпълнява първоначалната си функция, тъй като JetBlue е построила нов терминал близо до нея. Ниагарски водопад. Ако сте посещавали Ниагарският водопад, вероятно сте си правили няколко снимки на фона му. Но знаете ли, че в подножието му има пещера с зли духове? Тази варовикова пещера се намира точно под водопада. Според легендата, индианците са кръстили пещерата по този начин, защото са загубили част от своите войни, които не са успели да излязат от нея. Смята се, че всеки, който посети пещерата на злите духове, ще бъде проклет до края на живота си. Ако не се интересувате от пещерата, можете да направите обиколка около водопада, ще ви бъде разказана историята на Ниагара и в края на обиколката ще слезете под водопада, откъдето се отваря зашеметяваща гледка към водните потоци. Падащата вода и мъгла при силен студ създават ледни образования под водопада, така че ви е гарантирана прекрасната гледка. Затворническа стая в Биг Бен. В поредната лондонска забележителност се крие още една тайна стая. След изкачване на 114 стъпала нагоре по стълбите на часовника на Биг Бен, можете да намерите затворническа стая. Сега тя не се използва, но преди се е използвала като място за задържане на членове от парламента, които са нарушавали кодекса на поведението. Последният затворник е бил Чарлз Бредлов, който е бил затворен в тази стая за една нощ през 1880 година за отказ да се заклане във вярност на кралица Виктория. Изоставен остров в Дисни Уорлд. Изоставеният остров на Дисни в Флорида има 4 тематични парка. Те се наричат Epcot, Animal Kingdom, Magic Kingdom и Hollywood Studios, но преди е имало и друг парк, който се е намирал на отделен остров. Той е бил построен през 1974 година и първоначално е бил наречен Treasure Island, островът на съкровището. По-късно името му бива променено на Discovery Island, островът на откритията. Парка е бил посветен на дивата природа. През 1999 година паркът е затворен, тъй като е отворен Animal Kingdom, царството на животните, и през 2009 година мъж на име Шейн Перес посред нощ успешно е успял да проникне в него. Преминавайки през охраната, той е заснел празните клетки за животните, малки рептили съхранявани в буркани и стари снимки. В отговор на това, представителите на Дисни са му забранили за винаги да посещава парковете. Впоследствие служителите на Дисни са обявили повторно отваряне на Discovery Island парк, но за огромно съжаление не са успели да изпълнят плановете си. В Дисни Уорлд има тайно място, наречено Клуб за възрастни 33. Това е единственото място, откъдето можете да си купите алкохол, но за да се присъедините към клуба, трябва да платите $10 000, а самите членове на клуба са длъжни ежегодно да плащат годишна такса в размер на $3500.
Айфеловата кула. Въпреки че Айфеловата кула е една от най-известните и разпознаваеми забележителности в Европа, малко хора знаят за тайната стая на върха й. Тя е била отворена за туристите през 2015 година. Първоначално строителят на кулата Густав Айфел е проектирал тази стая като негова лична лаборатория, стая за отдих. Айфел е канил най-известните учени от онова време, включително Томас Едисън. Под кулата има и тайни стаи, където са се криели френското съпротивително движение по време на Втората световна война. Белият дом. Всички сме чували историята за тайните стаи и тунели в Белия дом, но някои от тях явно са измислени, а някои са съвсем реални. Например, известно е, че след японската атака на Пърл Харбър, тогавашният президент на САЩ Франклин Рузвелт е наредил да се построи бомбоубежище под източното крило на Белия дом. За сегашните президенти на САЩ има и други тайни убежища в случай на бомбардировки или терористични атаки. През 2010 година Барак Обама е разкрил пред пресата информация за изграждането на подземен бункер и команден център под западното крило на Белия дом. Достъпът до убежището под източното крило се осъществявал с натискане на специален бутон. Този бутон е отварял тайна врата към бункера, директно под масата на овалния кабинет. Впоследствие са били оборудвани системи за сигурност и сега има подобен достъп, но съществуването на бутона за този бункер е строго пазен в тайна. Маунт Ръшмор. Това е известна планина в Южна Дакота. На голяма гранитна скала са издялани 4 бивши президенти на САЩ. В допълнение към това, в планината е скрит таен трезор. За съжаление, един от архитектите на планината, Гудзон Бърглъм, е починал по време на построяването на тази тайна стая. Стаята е останала недокосната дълги години и най-накрая е била завършена през 90-те години. Сега вътре в мистериозната стая има плоча с декларация за независимостта, законопроект за правата и биографията на самият Бърглъм. В момента туристите не могат да влязат в тази стая от съображение за сигурност. Тайни места под централната гара на Нью Йорк. Известният хотел Уалдорф Астория в Нью Йорк винаги е бил известен със своята модерност. Хотелът се намира много близо до централната гара на Нью Йорк, така че гостите лесно могат да отидат до желаното място. Въпреки това, преди години влака е пристигал директно до хотела. През 1929 година някой от управляващите е стигнал до идеята, че знаменитостите се нуждаят от таен вход в хотела, благодарение на който да избягват вниманието на папараците. Строителите са построили тайна платформа точно под хотела, от която знаменитостите са можели да се качат директно до хотелските си стаи, без да влизат през знаменитите входни врати. Платформата е била използвана от тогавашният президент Франклин Рузвелт през 1944 година. През 60-те години платформата се оказва изоставена, плюс местоположението й е било разкрито от бездомните и те са се населили в тайното метро. Впоследствие достъпът до перона е бил затворен, но все още има изоставени влакове под хотела. Освен платформата, в самото сърце на централната гара на Нью Йорк има тенис корт, собственост на Доналд Тръмп. За разлика от тайната станция, достъпът до него е за всеки, който може да плати $200 на час. Статуята на свободата. Под краката на статуята на свободата има тайна стая. Самата статуя стои върху 11 лъчева звезда, която е построена през 1807 година. Малко по-късно цялата основа на крепостта е била запълнена с бетон, така че статуята е можела да стои стабилно на това място. Преди няколко години строителите са решили да изградят още едно стълбище за туристите, което да се използва при спешни случаи. По време на строителството е била открита тайна стая под краката на статуята. Предназначението на това помещение е неизвестно. Възможно е да се използва като опори в конструкциите на статуята, но това не е всичко. Факлата на статуята има друга тайна стая. Тя е затворена през 1916 година, когато немски агенти са взривили кея между острова на свободата и Джерси Сити, в резултат от което самата факла със стаята се е повредила. Таен пъб в лондонската кула. Всъщност лондонската кула изобщо не е кула, както може би се разбира от името, а истинска крепост, която стои на брега на река Темза повече от 900 години. Сега е дом на йеменските стражи или още както ги наричат бифитъри. Церемониалните стражи и бифитърите на лондонската кула по-скоро играят ролята на екскурзоводи, отколкото на стражи. Интересно е, че бифитърите живеят в крепостта със семействата си, а някъде в задната част на двора има таен пъб за йеменската охрана. Входът за обикновените хора е възможен само с покана, така че не се опитвайте да убедите охраната да ви заведе там, просто така. Видеоклипа хареса ли ви, приятели?
Какво е вашето мнение? Долу в коментарите задължително споделете вашето мнение. Чета всеки един коментар и отговарям на всеки един коментар. Както ви споделих в началото на видеоклипа, моята цел е до началото на месец февруари да постигна 100 000 абонати. Дали ще успея или не, това зависи лично от вас. Бих се радвал на подкрепа от ваша страна, знаете как. Тук ще намерите плейлист с всички интересни качени от мен до сега видеоклипове в YouTube. Тук ще намерите моят последно качен видеоклип в YouTube. Желая ви приятно гледане и до скоро, приятели!